Здравейте, в епизод номер 12 на подкаста Варна Самър ще обърна внимание на две теми. Ще бъда кратък и в двете теми по 5 минути. Първа тема – проектобюджет на община Варна 2020 година, обсъждане с граждани, някои кадри и мнения на граждани, които съм заснел лично в зала пленарна на община Варна. И втората тема – ще обърна внимание на една гражданска инициатива, която има за цел да създаде от Варна едно по-чисто и по-приятно за живеене място. И така, започваме. Кирил Симеонов се казвам. Имам два въпроса. Преди 5-6 години кмет господин Иван Портних беше казал, че почват да се подменят контейнерите с подземни. Това не се случва. Съм на мнение, че имаме огромен проблем с боклука във Варна, защото много малки общини, които не могат да се мерят с нашата, вече почнаха да вкарват боклука под... Другото фрапиращо нещо, което направи впечатление на всички присъстващи там, зам кметове, районни кметове, общински съветници и граждани, е, че кметът Иван Портних не присъстваше на публичното обсъждане. Тоест, той не се показа, не благоволи да удостои с присъствието си гражданите на град Варна, неговите подопечени и общинските съветници. Но кой ли се очудва? Господин Портних отново каза публично, че трябва 100 милиона да се направи канализацията, защото в момента тя е смесена. Въпросът ми е да се интересувам дали това също е заложено като план и в бюджета за справяне с проблема с отводняване. За подземните контейнери до 2 години приключва договора за обслужването на сметопочистването и в следващия търк ще бъдат заложени необходимите параметри за изграждане на такава система с подземни контейнери. По въпроса с отводняването, през предходните години има разработени няколко проекта. Имаме налични проекти и при възможност от някъде, тъй като има най-голяма стоеност, около между 40 и 50 милиона всеки един, и при възможност тези проекти ще бъдат представени за финансиране, тъй като все пак това е непосредствено да бъде финансирано от бюджета на община Варна. По интересен начин се случва комуникацията между гражданите и общината. Всеки един от изказващите се имаше възможност да каже мнението си, като бяха изписани два мейл адреса h.ivanov@varna.bg и n.yotovska@varna.bg. Тоест сигналите и мненията и препоръките по отношение на бюджет 2020 година трябва да се изпращат на тези мейли. Това не е система, чрез която всеки един гражданин да има обратна връзка, че е подал сигнала с входящ номер и всички необходими атрибути, за да може да бъде отчетено това нещо. Дали са го получили, дали не са го получили, няма как да знаем. Дали ще му обърнат внимание, дали ще ви отговорят, отново няма как да знаем. Те винаги могат да кажат, такъв имейл не е получаван. Не е това начина за комуникация с гражданите. И ето сега можете да видите една госпожа, която се изказва за състоянието на улици в квартал Изгрев и по какъв начин беше искан нейния адрес. На всеослушание пред всички, диктуване и прочие. Кога улица Букет казвам най-близката и най-неблагоустроената, защото няма един лев инвестиция в тази улица. Значи аз се боря с кал, чакъл всеки път да изляза. Не мога да си нося, извинявайте, държа на външния си вид обувките. Стокчета не мога да изляза. Значи с отвращение ще си платя данъци тази година. Имената... Валентина Стойкова. Отговор кога може да се получи? Така държа на всички споменати да си дадат някакво становище. Ще го получите в писмен. Благодаря. Стойкова, долна черта, Валентина Кльомба, АБВ. Стойкова е с Игрек. Напишете го тук. Колко пари са предвидени в бюджета за телефон, за сигнали на община Варна, тъй като този момент не работи? Един съвет. Тези, които искат да се изкажат на сесия или на публично обсъждане, да не ходят в група по-малка от 5 души. Защото това, което се случва, хората, които са там, повечето служители на администрацията, изпратени да присъстват, могат много лесно да освиркат или да се подхилкват, когато някой пусне идея или зададе въпрос и той увисва в пространството. Но ако група от няколко души отиде с предварителна подготовка и си зададе въпросите, единият да зададе въпрос, следващия, който зададе въпрос, да е свързан с предния, да се подкрепят един друг, когато вземат думата, тогава би имало по-голям ефект. Това, което забелязах. Защо градски транспорт е на загуба?
Нека все пак да се съсредоточим върху проекто бюджет 2020 година. Добре, обаче нали са ние отпускаме пари. Значи едно дружество, което е на Запад, защо му отпускаме пари? Добре. Това, което е приоритет според думите на хората от администрацията, е, че сектор образование ще бъде с приоритет, като има повишаване в финансирането и то възлиза на 154 милиона лева от 492 милиона лева. 492 милиона лева е общия бюджет на община Варна, обаче най-малко внимание се обръща на инвестициите и икономическото развитие на град Варна. От целия бюджет 492 милиона лева ние имаме данъчни приходи в размер на 86 милиона лева. Тоест, тези 86 милиона лева са нашите данъци. 32 милиона от недвижими имоти, 32 милиона от данък придобиване имущество и 22 милиона лева данък превозни средства. Отделно имаме едни заеми община Варна, 43 милиона лева, които отново са в тази цифра 492 милиона. И имаме неданъчни приходи, които са доходи от общински такси, глоби, санкции, концесии. Те са в размер на 77 милиона лева. Икономическите дейности са само 8% от общата сума, или говорим за 31,5 милиона лева от целия бюджет на град Варна. Така. Не считам, че при положение, че Варна е един икономически задушен град, който от ноември нататък до март месец е като умрял, като Ghost City, абсолютно пуст. В град, в който работят единствено заведения, в които всеки ден имат по две проверки, защото НАП нямат какво друго да проверяват, това е единственият бизнес, който върви, и са пропищели всички собственици на заведения и им пишат актове за по 200 лева, за по 500, за по 1000 лева, защото видиш ли, отчетения оборот от касовия апарат и наличните парични средства се разминават с 6 лева, с 8 лева, забележете за какви разлики говорим. Другото, което направи впечатление, е, че тези 154 милиона, които отиват в перо образование, са разпределени по ремонт на детски площадки, детски градини и училища. Основно говорим за базата и за инфраструктурата на сградите. Казвам се Милена Пехливанова и сега за трети път ще питам за смета и за отпадъците, битовите отпадъци. Следващият ми въпрос е, виждам, че са предвидени много изграждане нови паркинги, паркоместа в междублоковите пространства, които в голямата си част са зелени зони. Колко дървета е предвидено в бюджета да се засадят? След като бюджета целият за озеленяване, включително и за поддържане на морската градина е 5 милиона едва от всичките тези милиони, колко броя дървета са предвидени за засаждане нови? През миналата година със същия обем на финансовите средства бяха засадени 1500 дървета. През тази година програмата е също. Знаете ли, че над 40-50% от бюджета са разходи по виновно неизпълнение задълженията на общинската администрация, която допуска презастрояване в града? Господин общински съветник, ще ме прекъсвате, когато станете на това място. По никакъв начин не стана ясно как ще бъде насърчавано икономическото развитие на град Варна. Варна продължава да няма експозона, Варна продължава да няма модерна промишлена зона. Когато архитект Виктор Бузев беше на гости в моя подкаст, той спомена за създаването на Западна промишлена зона 2, която се намира на улица Девня, посока Казашко. Такава Западна промишлена зона не виждаме да бъде рамкирана в новия проектобюджет. Обаче има едно друго нещо, което е фрапиращо – създаване на промишлена зона в сътрудничество с община Аксаково. Чакайте сега. В землището на Аксаково ще бъдат отделени 8000 декара за нова индустриална зона, партньорство между община Варна и община Аксаково. Обаче гласувано е обособяването на тази индустриална зона от общинския съвет на община Аксаково, от общинските съветници на Аксаково. Индустриалната зона ще се намира на територията на Аксаково, съответно и всички приходи от тази индустриална зона де юре трябва да отиват в община Аксаково. По какъв начин Варна насърчава икономическото развитие или привлича инвестиции в град Варна? Това нещо си е на Аксаково и е на територията на Аксаково. Въпреки всичко, в проектобюджет 2020 можете да видите
че тази индустриална зона ще бъде щедро финансирана от община Варна. Ако имаше прокуратура, досега тя ще се, да се самосезира и да повдигне обвинения срещу виновните длъжностни лица. Мога ли да продължа? Освен това, инженер и адвокат съм. Добър ден, Боян Георгиев се казвам от личния ми блог varnasummer.com. Имам две предложения. Първото е по отношение на така липсващата уредба за рекламната дейност на територията на община Варна. Това нещо мисля, че вече години е проблема. Тоест всяка една рекламна табела, поправете ме ако греша, ако има някаква промяна в последните няколко месеца, но доколкото аз знам, всяка една табела по фасади на бизнес сгради, жилищни сгради и прочее е незаконна, вярно ли? Вземете, моля ви, мерки, докато не е паднала някоя табела, не е оттрепала някой, защото аз съм от бизнеса. И второто нещо, обърнете внимание на някои граждански инициативи и ги подкрепете. Има и една група, да изчистим Варна, тя отскоро се появи, пак има някакви руски граждани намесени вътре. Супер добра идея. Нека община Варна да отдели 1000 лева на месец за такива инициативи. Просто ви давам идея. И другото, на такива групи, на такива инициативи, може би при доказани резултати, или най-малкото ги отразете и ги поощрете. Благодаря за вниманието. Толкова по бюджет 2020. Видяхте всички изказващи се, видяхте и мен накрая за представянето на тази инициатива да почистим Варна. Нека да обърнем внимание сега на това, което заснех в събота. Пата ръкавици. Тук някой се е изхвърлил от тубата от маслото. Виж където. Това е нашето крайбрежие. Ми е един контейнер. Кажи речи, напълнихме. Здравейте, моля представете се пред аудиторията и разкажете за вашата инициатива. Казвам се Стефан Кричунов и съм, така се кажа, от организаторите за мероприятието да почистим Варна и да направим едно по-добро място за живеене. Така че това е нашето шесто събиране. Събираме се всяка неделя от 13 часа и в рамките на час, час и половина, доброволно даваме своя принос към това наше. Господин Крачунов, вие от кой град сте? Аз съм от Исперих. От Исперих, дори не сте от Варна. Не съм. Но живеете във Варна. Не живея във Варна. Даже не живеете във Варна. Да. Е, как така се случи, че от Исперих сте във Варна и чистите нашия град? Варна ми харесва като град. От, значи, често се го посещавам. Така да скажем, може да скажа, че един от любимите ми градове. И се запалих по тази инициатива, нашия познател ми каза, че така и така се заражда такова нещо тук и аз откликнах веднага. Значи подобна инициатива ние провеждаме в моя роден град. В Исперих. В Исперих, да. Там чистим веднъж в месеца, вярно. Защото е по-малък. Да. И това е радостното, че на други места се появяват такива инициативи, защото за свикнали сме да критикуваме, но ако искаш да си подредим дома, то трябва да започнем от нас. Да, и имате една съорганизаторка, която е руска гражданка, да. Аля се казва. Да. Сега ще я питам и нея какво я накара да почиства Варна. Благодаря. Аля, може ли две думи за инициативата? Две думи за инициативата. Да. Може да кажеш, ако искаш да се представиш на руски, защото все пак си руска гражданка. Не. Добре, давай на български. Опитвам се на български. От кой град си в Русия? От Хабаровск. Хабаровск. Далече на изтока. А колко време живееш във Варна? 8 години. 8 години. Разкажи как се роди тази идея за да почиствате с един господин от Исперих да организирате варненци да си чистим града? От желанието да направим място, в което живеем чисто. Чисто подведено, така да е, когато се разхождах, настроение хубаво и децата с нас. Това е едно нещо полезно. Идеята не е да се почиства само край брежието. Не. Но започнахме от тук, защото това е най-централното място и има какво да събираш.
Но по принцип имаме, ако екип ни порасне, имаме идеи да ходим на други места, разбира се. Да направим реклама на Facebook групата. Тя се казва Да почистим Варна. Нека всеки, който има желание да се присъедини към тази инициатива Да чистим Варна, да се да лайкне тази страница и да следи там всеки петък, ако набелязваме място за почистване и после в неделя 11, събота или неделя? По принцип неделя в 11. Неделя и вече имаме покана за галата, за Спарухаво. Ще ходим. Паметник на Левски, маяк, така че има работа. Дърче. Това сме ние хората. Здравейте, представете се. Здравейте, Стефка Гоцева се казвам. Участвам в доброволческа инициатива Да почистим кътчета от Варна. И за днес мисля хубава работа. Свършихме от Трапонги в посока почивка. Намерихме най-интересни буклуци. Например? Традиционните кенчета, бутилчици от бира, минерална вода, тортинетчица детска. Чадърчета за плащче. Чадърче за плащче, да. Топка, плажна, спукана. И така, интересни неща. Какво ще кажете на гражданите на Варна за следващата инициатива? Да дойдат да се включат. Може да не е организирано с нас, може и в междублоковите пространства. Но трябва да има такива инициативи повече, защото града ни е потънал догоре в буклук. Здравей, кой си и какво правиш тук? Аз съм Теодор Костадинов, тук съм да почистим плажа. И справя доста добре до сега, събрахме много бутилки. На колко си години? На 17 години съм. Браво! И реших днес да изляза от комфортна сезона, да дойда и да направя това, което искам. И да какво ще кажеш на твоите връстници, които са тинейджери? На моите връстници искам да кажа, че трябва да бъдеш себе си, да правиш това, което искаш и да не се срамуваш от мнението на другите. Че няма нищо срамно в това да чистим на плажа, нали? Да чистиш, даже... А може би те със себе си предпочитат да стоят вкъщи това и да бежат. Това вече е друг по-голям проблем. Променете себе си. Променете се, да. Чао. Чао. Това са 4 чувала, събрани от буната на рибарския плаж с тези две девойки за 1 час. Няма и 1 час. Всичко е пластмаса, кенове от бира, пакетчета от семки, бутилки, шишета и кутийки за кафе, чашки картонени за кафе и бои. Рибарите тук, където си ремонтирали лодките, барем да си бяха събрали флаконите с химия, парцалите с коресилин и кутиите от боя. Няма ги, изчистили сме ги, господа рибари. Ето на Лилия, внучката, има рожден ден днес и тя черпи в деня, в който сме се събрали да чистим. Това беше всичко за 12-ти епизод на подкаста Варна Summer. Видяхме публичното обсъждане на бюджет 2020 на община Варна, видяхте приоритетите на общината, видяхте отговорите на управляващите и видяхте една гражданска инициатива, прекрасна гражданска инициатива. Очаквайте следващият фатален епизод номер 13. Чао!